Валери явно от много от по-рано е бил привикан там при Жени и при Мирела. Тя Жени много добре използваше Валери и Мирела през цялото време. Така подклаждаше огъня, за да може да си ги ползва и двамата. Валери, според мен, обаче много повече ги премислише нещата. Той до ден днешен отрича изобщо да е играл с жените. Което на мен ми е много странно. Защото много тя пъти... Да, извинявай, тя Мирела даже каза ония ден, че той и жени са си говорили доста по дълго време. Да, но неща. Мисля, че стратегически, чисто директно да кажа тук сега, аз ти и ти играем тук, ти гласуваш, отиват на там, такова с Валери, доколкото аз познам, поне никоя жена не ми е казала да са правили нещо такова с него. При него винаги е било да го хванат на тази приятелската основа, с тебе се разбираме, държиме се заедно и той така автоматично си гласува където и те, без да му кажат. Нещо такова мисля да е било. Ами да, но онзи съвет, на който бяха номинирани Чакала и Фифо, Валери искаше гласува за Мишто. Да, точно така. Той гласува обаче за Мирела, Филип. Гласува за Филип. Да. Значи има оговорка. Помня, те тогава дори имаше по телевизията го дал. В смисъл беше заснето как Мирела му казва не дей гласува. Както ти казвам ли нещо такова там, като седяха на една не, маса. Не, вече беше след това. Беше, тя му казва прави каквото искаш след като свърши. След като свърши, да, си да. Ама това подсказва един вид, все едно, че тя му е казала да гласува по този начин. Ма той пък като дойде тук, вика, няма такова нещо. Вика, нищо не ми е казва. Да, той даже е така точно говори. Вика други неща. Не знам. Аз много е странно. Тогава мен ме караха да номинирам Фифо. И аз викам, не, аз ще номинирам Мишто. Това съм решил. Ако искате мен, каквото искате парете, аз ще номинирам Михаил. Не ме занимайте. И аз всеки път съм така, разбираш, някой да ми каже, не, аз съм това. Вие се оправите. И те после, добре, той не мога да се разправяме с него, не го знам какво мисли, така че ние ще направим това, пък те ще направят това, разбираш? Да. И така се получаваш. И аз първия път малко такова притеснено, ама към не, ще умираме медикови си. И те, оф, добре. Втория път, само като казах, те вече знаеха, че няма как да ми обърнат мнението. И тогава дойдоха при мен да ми кажат да номинирам Фифо. Аз викам, вие нормални ли сте? И после с Валерката говорихме, и аз викам Мишто. И той ми Мишто. И отиваме, бам, Фифо, и аз съм. И така. А и после се досъща. И после, да, аз какъв съм тъпак, не знам кой към. Нали, защо? Еми, не знам, не знам. Това го знаеш. Да, знам, ако същото беше тук. Да. Не знам, брат, тъп, не съм го мислил. Да. И аз викам, тия, защото тогава видях, че му е гадно, викам с тия се ядосва сега, ама, нали, помисли напред. Няма смисъл сега си блъскаш главата, станало каквото станало, викам. Отпадна един от вас тогава. Да, да. Ма той Мишто да беше, защото пак ще да отпадне един от вас, де. Но мъже ще се запазите най-вероятно. А с колко на колко гласа бяха тогава Чакала и Валери? А Чакала и Фифо. Мисля, само Валери гласа върши работа един да. Един глас върши да работа, мисля, да. Да, за Михайла. Ма те не бяха ли равни? Ми, май бяха равни, ако Валери махне или, не, или бяха равни, или бяха с един разликата. Не, знаеш, че май с Валери станаха капитан равни и Мирела изпрати Чакала и Фифо. Да, де, това ти казвам, че Мирела, да, че май бяха равни, обаче ако Валери махне от Михайла, стане даже 4 на 2. Нещо такова беше. Ами това трябваше да стане. В смисъл на Валери гласа със сигурност беше решаващо. Да, и следващото, което трябваше да стане, е Мирела да избере мъж и жена поне. Е, тя тогава в женската коалиция, как ще си избере някой от жените? Да, тя Мирела е твърдо с жени вече и там по-скоро виж, че те властват отколкото... Ама що си блъска главата после? Тя... Защото тя влага повече във вашата... Не, тя влага повече във вашата обещаванка. В смисъл, това, което вие сте си обещали да не са да номинирате, тя влага... Братко. Тя влага и това, че ти трябва да ходиш всеки път да събиш за нея. Когато трябва. Ако е капитанска елиминационна, ти отиваш, точка. Да. Зато и писмено винаги се разбира с тези жени. Да, ти представиш, Мирел, ти имам в игрин вол, да, пишем един договор, по-точно сме се разбрали. Да, един мини договор между вас двата. Обещаваш ли на капитанска, ако е с риск да отидеш ти вместо мен? Каквото и да казвам аз преди това, колкото и да искам аз да отида. Да, точно така, колкото и аз.
Обещаваш ли да ме вразумиш? Да, да, ще стигнем до там. Ще стигнем до там. Добре. Но наистина Валерката си играеше с тях. Поне като гласуване изглеждаше по този начин. И сега като го бях в телевизията, пак така изглежда. Реално в негова защита, само мога да кажа, колкото и да не знам дали е защита, може би те просто пред него говорят. Жени, дай, Мирелка, дай този път ударим Фифо, ако всички сме заедно и ударим Фифо, всичко ще стане. И той само седи и слуша. И, окей, ко, ще ударим Фифо. Димек, имам предвид, не съм казвал директно, Валерия, ти не номинирай. Да, и аз това. Аз като тях да говоря с Мирела и с Валерий. Мирела вика, кога ще намираш? Викам Жени, процент. Как Жени? Не, защо? Но така вече на бой ще ми скача. Аз съм се съдивам. Що така? Защото аз това искам. Не, няма. И аз викам, бре. Направо, устечи сме два мъже и аз не мога да играй карицата. И направо, а и Фифо, само като му кажа и той вече нали, къса и договора. Ох, боже, и после Валерката вика, брече, ти кой ще умираш? И аз викам, Жени. Що Жени? Аз викам, ясно, ясно. Да. Тогава, съжаление, и ни го отнесе. Той знае, че няма кажеш Мирела, само Жени да им казваш. Да. Там някой друг, Михайла, Ралица, други нямаш. И те таки е, как, и, нали, що? И аз викам, как що е? Вие нормални ли сте? Смисъл. А те кое имаха предвид? Пробвали ли сте да кажете? Те Илина ли иска? Какво искаха в началото? Илина беше най-удобна първата седмица. Да. Илина беше най-удобна, защото беше против тях. Против женската, коалиция. Да. Да. Аз си представям един развой на събитията. Илина се връща. Фифо и Чакава са там. Ама той Чакава няма да е там тогава. А да, той Чакава трябва да падне Фифо тогава, за да се върне до Чакава. Да. Еми, да, и това е така. Абе, искаше ми се Илина да е по-напред в игрите. Ама, ако беше останал, те пак щяха да гърмат поне. Тя е буквално най-лесният вариант, който да отпадне и да отслаби противника от коалиция. Със сигурност, но винаги щеш да има един от тях с нея. Да, затова тук един съвет на жените. Като решават отначало да се изберат коалиция, избират мъжете против другите жени, те ще са първата опция от другата фракция. Mm-hmm. Тоест стават най-лесната мишена. Буквално ти ако се обърнеш срещу мъжка коалиция, ама там има и една жена, естествено, че първо ще дърпаш жената. Дърпаш винаги най-слабия, който може да отпадне заедно с тебе. Да, да, да. Защото, нали, вие ще избирате един и те ще избират един. И мъжете, ако искат пък да защитят жената в тяхната коалиция, и се чувстват сигурни, могат да пращат един от тях. Ма как да го пращат? Ти трябва да убедиш другите жени да гласуват примерно за теб, а не за Илина. То това трябва, е трудното. Това е гадното, че ти трябва да убедиш другите, кой да гласуват от вас. А, пък и това е така. А тя обикновено не слуша какво и казва. Добре, виждате ли за какво толкова много мразят тия? Да, не е много лесно. Така ти попадна в буквално най-стратегическото племе във всичките сезони. Да, да, аз направо. И някакси се получиха нещата от само себе си за мен. Да.